Здравейте! Аз съм Светли от RC и днес ще ви представя новите зарядни устройства на фирма Revolectrix. Фирмата се прочу през последните 5 години с зарядните си станции от серията PowerLab 6 и 8, които се характеризират с изключително бърза формула на балансиране на клетките, както и с възможността за зареждане на голям брой батерии посредством ето този паралелен борд, наречен MPA или Multi-Port Safe Parallel Adapter. С един такъв борд може да зареждате до 6 батерии едновременно, които са с един и същ брой клетки, но могат да бъдат с различен капацитет. Борда има няколко защити, освен от обратно включване на батерии, има бушони за един всеки канал и ето тези интересни елементи, които светят в червено, когато се получи претоварване. Въпросните модели PowerLab 6 и 8 се доказаха многократно в нашите среди и са вече част от стандартното оборудване на всеки напреднал моделист. Тези зареждачки поддържат различни видове химии, стандартните литий полимер, литий ферит, никел метал хибрид, никел кадмий и оловни акумулатори. Изключително прецизно зарядно напрежение до 0,006 волта точност. Това са 6 мВ на клетка. Днешният акцент е върху новата серия GT, която е предвидена за използване както от начинаещи моделисти, така и от по-напреднали, които искат да вземат нещо бързо за зареждане на поляната, където летят. Предимствата са, че е направена изключително преносима, лесна за ползване, изключително лесно меню, както казах, по-ниска цена, няма връзка с компютър, т.е. премахнете се някои излишни неща, но все пак има USB порт, с който може да апдейтнете фърмуера доста по-лесно, отколкото на PowerLab серията. От друга страна, PowerLab серията си запазва всички разширени функции за анализ на батерии, за връзка с компютър и командване на профилите. И новата екстра, която ще ви покажа малко по-късно, връзка с новия Bump контролер, който с NFC тагове може да прави автоматични настройки на батериите. Доста интересно. Тук само за информация, апдейт на фърмуера се прави с специален кабел, който се свързва към USB, има електроника на него и тогава се свързва на този порт на зареждачката. Тоест, трябва да си купите такъв специален кабел за апдейт на фърмуера. Само за сравнение ще ви покажа една таблица на екрана, с която може да видите различните параметри на зареждачките. GT500, новия модел GT8, който е по-мощен, и старите два модела PowerLab 6 и PowerLab 8. Нека да разгледаме GT500 отблизо. Navigation бутона, който може да натискате за избор. Back бутон за връщане обратно. Дисплея е изключително голям. От предната страна USB порт за апдейт на фърмуера, баланс конектор GST XH и съответно двата силови кабела плюс и минус. От задната страна е само вентилатора, а отстрани има възможност за закачане на други модули от фирма Revolectrix. Съответно може да си закачите две зареждачки GT500 или една GT500 и една PowerLab 6. Нека да включим GT500. Както казахме, ще използваме за пробата захранващ блок от стар лаптоп Toshiba, който е на 15 волта. При включване се вижда текущата версия на фърмуера 2.18 и системата е в готовност, където може да започнем. Както преди малко споменах, имаме няколко възможности за включване на GT500 към батериите. Най-евтината възможност е да включим батерията с обикновен кабел, който включваме към зареждачката, силов кабел, а баланс конектора може директно да се включи в нея. Така.
Това е най-простата конфигурация, която можем да използваме за зареждане на батерия. Нека да покажем колко лесно е зареждането на една батерия. В случая използвам 4-клеткова GenSace 2200 мА. Избирам литий полимер, избирам опция зареждане Charge. След това, само за проверка, химията е избрана липо. Зарядни ампери, в случая ще избера 2200 или по-скоро 2,2 ампера. Това е капацитета на батерията, т.е. зареждаме с 1C. Волтове на клетка 4,2, което си е стандартно за липо. Advanced Settings ще ви покажа след малко. На практика няма нужда да ги пипате. Стойностите по подразбиране са идеални. След това отивате с навигационния бутон на старт. Натискате веднъж. Батерията се проверява. GT500 автоматично разпознава броя на клетките. В случая виждате 4 клетки. Натискаме още веднъж бутона за потвърждение и процеса на заряд започва. Вентилатора е направен автоматично да се включва при започване на заряд. Какво ми направи впечатление при първия си досег с GT500? Изключително голям екран и много подробна информация на екрана за самия процес. Т.е. изключително добре. С навигационния бутон, завъртайки надясно, продължавам надолу и мога да видя състояние на батерията. Нейното напрежение е 15,42 волта, тока е 2,2% на заряд, 54%. Продължавам надолу с навигационния бутон и тук виждаме напрежение на клетките. Продължавам с навигационния бутон и виждам съпротивлението на клетките. Продължавайки да въртим навигационния бутон, информацията се връща от начало, т.е. supply статус, състояние на зарядния блок и така надолу можем да превъртаме постоянно информацията, която ни интересува. За да спрем зарядния процес, просто задържаме бек бутона. Както виждате, горе се появи стоп. Още веднъж натискайки, ще излезем в основното меню на заряд. Нека да разгледаме менюто. Какво е най-важното да знаем, когато използваме за първи път GT серията? Същото важи, между другото, и за PowerLab. Трябва да си настроиме така наречения Power Source, т.е. нашия захранващ блок. След като натиснем веднъж навигационния бутон, отиваме в главното меню, откъдето имаме избор на различни видове химии. Както виждате, литий полимер, литий ферит, литий high voltage, това са новите батерии, които имат напрежение на клетка над 4,2 волта. Надолу са никел кадмий, никел метал хибрид, оловни акумулатори, зареждане на готови профили, което ще покажем след малко, и настройки. На нас в момента ни трябват точно настройки. Първата настройка е точно настройка на захранващ source, на захранващ блок. Самата зареждачка поддържа 3 вида захранващи блокове стандартни и 3 вида батерии, т.е. общо 6 профила за захранващ source. Първите 3 са от адаптери, вторите 3 са от различни видове батерии. В случая аз съм избрал да използвам Power Supply Unit 2, който съм настроил, оказал съм, че е 15 волта и е DC адаптер. Нека да влезем в него. Както виждате, настройките са изключително прости. Оказано му е лимит на напрежението, който ако падне под 13,5 волта, зареждачката ще прекъсне работа, за да не повреди адаптера. В случая това е адаптер от лаптоп Toshiba, който дава стабилно 15 волта 4 ампера, 13,5 волта за лимита, напълно достатъчно. Тук отново съм се презастраховал и съм оказал максимален заряден ток 3 ампера от адаптера, той би трябвало да издържа 4. И последната опция е да редактирате името на съответния профил. Слизам надолу с навигационния бутон и натискам продължение. Интересното, ще се върнем обратно в настройки, в Supply Settings. Когато отидете на батерия, примерно ще избера батерия номер 3, там вече имате малко повече опции
тъй като ако използвате батерия оловен акумулатор за заряд, може да използвате същия оловен акумулатор и за така наречения регенеративен дисчардж, който е с много по-голяма мощност, много по-бързо може да си разредите батериите, но най-важното е, че тока от батериите не отива във въздуха под формата на топлина, а се връща обратно като заряден ток на самия оловен акумулатор. Ако зареждате с автомобилния си акумулатор, т.е. не изгубвате енергията на вятъра, а я връщате обратно в автомобилния акумулатор. Ето тук какви са настройките. Минимално напрежение 11,5 волта. Под това напрежение зареждачката ще спре да черпи ток от акумулатора, тъй като има опасност да го преразреди. Максимален заряден ток, който да черпи от акумулатора 25 ампера. Това е стандартен заряден ток за автомобилен акумулатор. Повече от това е опасно да се използва. Както знаете, автомобилните акумулатори са повече за моментен заряден ток, отколкото за постоянен. Ако искате да използвате акумулатор с висок постоянен заряден ток, трябва да си купите тягов акумулатор. След това е указано регенеративен дисчардж включен. Регенеративен дисчардж напрежение 14 волта и 4 максимално. Съответно заряден ток на генеративен дисчардж е 10 ампера. Той вече зависи от съответно тока на акумулатора. Ако е 60 ампер часа, тук би следвало да използвате 6 ампер часа. Обикновено правилото е 1/10 от капацитета на акумулатора. Връщам се обратно с бек бутона и последната опция, която е най-отдолу, е кой профил да бъде включен по подразбиране, когато захраните GT500. В случая аз съм избрал Power Supply Unit 2, т.е. нашия адаптер от Toshiba. Ако не изберете такъв профил, има такава опция, тогава при всяко включване GT500 ще ви пита кой от всичките захранващи блокове или батерии използвате, така че да изберете. Връщаме се обратно в главното меню. Нека да разгледаме сега менюто за разширени настройки Advanced Settings. Както преди малко споменах, принципно няма какво да правите там, ако не искате да направите някаква финна настройка. Т.е. стойностите под разбиране са напълно достатъчни да ви свършат работа. Но все пак, нека да разгледаме с навигационния бутон. Отиваме върху тях. Първата опция тук е Charge Termination или кога трябва да приключи заряда на една батерия. Влизаме вътре в нея. Стандартно Charge Termination режим за литий полимер. Това е по зарядния ток. Втория ред, т.е. първия ред указва метода, който да се използва за изключване на зареждащия процес. Втория ред указва каква стойност да има, на каква стойност да изключи процеса на зареждане от зарядния ток. В случая това е 1/10. Т.е. ако зареждате с 2 ампера, зарядният ток трябва да падне под 200 мА, за да спре зарядния процес. Следващата опция в менюто е баланс. Тук указваме дали изобщо да има процес на баланс, тъй като знаете има литий полимер батерии, които могат да бъдат зареждани без да се балансират. И следващата опция е на колко волта от клетката да започне този баланс. Тук е указано 3,8 волта, т.е. в процеса на зареждане самото балансиране ще започне в много ранен етап и това всъщност е причината за толкова добри успех на тези зареждачки и за толкова бързия баланс, който правят. Т.е. те започват да балансират много по-рано, отколкото стандартните липозареждачки. Третата опция, Timeout, т.е. това са някакви защити. Charge Timeout оказва максималното време на зареждане на батерия. То по подразбиране е 2 часа за литий полимер батерия. Ако тя не бъде заредена до 2 часа, процесът ще бъде прекъснат така или иначе. И втората опция Charge Cap Limit или максимален ток на заряд, който да влезе в батерията. Това също може да се използва като допълнителна опция за осигуряване. Ако знаете, че батерията е 2200 мА, тук може спокойно да сложите 3 ампера ток, така че да не се презареди батерията повече от нужното. Четвъртата опция Cold Weather Settings. Това беше много интересна опция, която аз не знаех, че съществува.
Самата зареждачка вътре има термометър, който измерва околната температура. И тъй като за литий полимерните батерии при ниска температура не е подходящо да бъдат зареждани на пълното напрежение 4,2 волта на клетка, тъй като това може да доведе до проблеми. Знаете, че при използване на батерията, примерно ако тя е във вашия модел на самолет, горе във въздуха батерията се загрява, когато отдава голямо количество ток. Така че при студено време батерията трябва да се зареди с малко по-малко от стойността 4,2 волта. Тук оказвате двете гранични стойности, т.е. при температура по 10 градуса да падне напрежението на клетките с 100 мВ. Връщам се обратно. И последната опция е небалансиран заряд, т.е. тя оказва да зареждаме, както виждате, литий полимер батерия без балансиране на клетките. Това се използва в много редки случаи. Когато сме готови, реално можем с навигационния бутон да запишем нашите настройки за съответната батерия с бутона Save As. Така можем да направим готов профил, който в последствие да използваме точно за тази батерия и да не се налага да пипаме тия финни настройки. И накрая, нека да покажем отново какви са опциите за зареждащи кабели с тази зареждачка. Най-обикновеният вариант е с един такъв конектор и булет конектори. Ако искате да зареждате малко по-удобно, може да използвате този борд, който също не е скъп. На него има три вида конектори, така наречени DINS, XT60 и EC5. С този борд реално може да зареждате няколко батерии едновременно. Не е много препоръчително, тъй като тук няма никакви защити за целта, нито от обратно свързване, нито от късо съединение. И разбира се, най-добрата опция е да използвате стандартния борд за целта MPA адаптер на фирмата Revolectrix Multi-Port Parallel Safe Adapter. Тук имате опция за зареждане до 6 батерии, както виждате има бушони на всеки един канал и тези черни елементи, които светят в червено, ако се получи някакъв проблем на съответния канал. Изключително удобна опция, разбира се, цената е малко по-висока, но ако ще зареждате по няколко батерии едновременно, това е вашият вариант. Това беше от мен за днес. Следващия път ще разгледаме PowerLab 6, свързан с новия бъмп контролер на фирма Revolectrix, който дава опция за автоматична настройка на батериите с така наречените тагове.